Здравейте, хора! Днес ще играем CS с Петър 029. Еми... Опа! Ти? Не, хвърлих флаша. Да. Не си саш ми и ме убиваш. Аре, дигъл. Дигъл съм. Не. Дигъл, нямам друго оръжие. Аре, за клипа, дигъл. Брат, излизам и ме убиваш. С вала си. Не съм. Да. Не съм, брат. Той не сте не съм виждам нищо. От играчката е губна. Има един балкан, където ръжата ти не са губна, тя направо виждаш хората през ти. Ето си много по-сам. Това е единствената. Да, бе. Не, то автоматично пускаш. А. Да. Мое! Не ми се спомня с хвърлите в бомбите. Сега ще ви. Ресетни си скоро. Не. Аз пак скоро. Три щит. А неочаквано ще спре клипа, да знаете. Неочаквано. Съзнай, може да това е по-дън със. Да. Ох. Може. Може аз да го спра. Да, не съм. Пепония хвърлих. Автоматичното плане оръжие, не работи. Като се рестартвам CS, башка ласа. Е, баш, де хвърли дъздинка. Дъздинка. Да ти ви е. Бях заслепен, после отирох във ъгъл и се отслепих. Де видя, как ходиш на това? Какво? Де видя, че ходиш на това? Е, що си знам мапа? Оледите изпратих. Да. Но само къде е по-любимката?
Да, знам. Девет. За без хака съм, може да видиш на клипа. Еми... Не знаеш къде, сама съм ястик даже. Сигурно съм отдела къде съм върна. Не бе, без хак съм. Аз натискам F1 само да си купа работите и после го спирам. Нищо не ти взех. Брат, заобикаляш. Е, не заобикаляй, ярче играем. Брат, на 19 живот може. Ярче играем. Бях на 8 живот. Знаеш, коня се занимавам с гранати. И ми, защото се бавя. Брат, аз бях заслепен и отирох там. Защо чакалиш? А, да. И как виждаш пътя, брат? Ще видиш, че не го виждам с хака. Сега трябва да чакам. Аре, още един рунд. Не, сега съм говорил на това. Аре, от един час говорим. Ти още си в сървъра. Какво? Още не съм аз. А, убих, да? Ама аз лесна. Е, мата убих. Ти нали знаеш, че в момента бавим клипа? О, да, чакай, няма епито. Е, голям право да се играхме, чакай ма. Ма той май снима бая времето ви. А ти рубли ма е? Един път вече. Още съм сърва? Да, сега втори път те убих. Какво? Ама не му бе? Ма не бе, не бе, ти си бъгнат. А ти лев на вече. Е, аз се съблязвам в сърва. Аз трябваш да лев на. Е, ето е бомба.